Област от високо налягане е отворила прозореца на хубавото време над централните части от континента. Плътни дъждовни облаци ще се задържат над западното Средиземноморие и на север над страните около Северно море и над Скандинавието. Балканите ще остават в периферията на активните атмосферни процеси. София ще бъде най-хладната балканска столица с очаквана температура 12 градуса, а най-топлата Тирана с максимална температура 18 градуса. Във вторник минималните температури в населените места ще бъдат от минус 5 до 0 градуса. Сутрешните мъгли в Дунавската равнина ще се разсеиват и през деня ще бъде предимно слънчево. Вятърът ще бъде от северозапад слаб. Максималните температури ще бъдат от 12 до 17 градуса. В сряда сутрешните положителни температури ще се завърнат, а през деня постепенно ще се затопля. В четвъртък и в петък ще има ниски облаци и мъгли над южните райони и по Черноморското ни крайбрежие. В събота преди обед ще бъде предимно слънчево, а след обед от север на юг ще се заоблачава. Валежи не се очакват.